Понеже никой не се е намерил времето на пътя, сега ще ви направя резюме. Родих се в един много горещ понеделник. Още продаваха от уния цигари. Какви бяха? Мелник в 1 часа на обед. В най-кучешката жега съм поел кислород. И от тогава ейма. Майка ми видяла зор с голямата ми глава. Напъвала горката, аз запънат се държа за карантиите. И вътре и отказвам да изляза. Ама няма назад, да напуснах на майка ми таза. Още от първият ми дъх здравето ми се взе. В майка ми 37 градуса в стаята, 50 потен, кървав и полузадушен. В пъпната си връв си казах: Харик, от тако, какъвто съм си такъв, нарекоха ме Владислав. Владея славата стръчно, странното е, че съм кръстен на дядо ми Вълчо. И точно каква е връзката ми е трудно да обясня, ама най-вероятно е било, за да звучи по-така. Произлизам от род на потомствени алкохолици. Цирозата изпонатръшкала дедите ми до един. И в старата семейна кооперация тема е била цената на гроздето и колко захар да вземат. Интелектуалният пробив осъществил баща ми на 5, когато техните го сварили да чете Хамлет. И всички в блока го гледали като изкопаемо нормално, щом основната им ценност бил казана с поп. Та от тогава сме интелектуалци. В ранното си детство съм страдал от липса на калци. И нашите са ме водили по всевъзможни кръжоци, по солфеж, рисуване, танци, частни уроци. Майка ми мечтала да стана човек на изкуството, ама аз бастун, в главата ми пространство пусто. Гьол, дай ми само топката да ритам. Футболист ще ставам с двата леви крака на артита в първи клас, на празника на буквите актьор. Първият ми публичен позор. И не знам, що в тая гавра с театралния пламък на мене отредиха да играя буквата Р малък. Да не се казвам и Владислав бе майна. Това не могат да го изговорят даже в Украйна. И е доста показателно, че във фотоалбума съм закичен с буквата, с която не почва никоя дума. Ама аз си казах: братско, образованието ми в същия дух продължи си гладко. В 8-ми клас щупих училищен рекорд, късмет за най-много двойки по един и същи предмет. Така разбрах, че няма с какво да блесна. И една вечер една мисъл в темето ма тресна. Викам си: така и така няма да ходя в алма матер. Що не взема пък да стана рапер? И станах рапер и половина. Рапърите ги пише още в Библията. Да. И о чудо, светлина в моя живот. Преквалифицирах личността си в гангстера Керанов. Направих песен за престъпността в Стара Загора. Смятай какъв идиот, направо не знам как съм живял сред хора. А пък Стара Загора, що се отнася до престъпността, е в родината ни едно от най-спокойните места. И затова има статистика, но аз съм си смел и тая статистика явно пък не съм е бил чел. Прякорът си от тогава няма да споделя, щото изнета още носи се безсмъртната творба на един изстрадал от превратностите на живота мафиот. 14 годишен турбоидиот. И почнах да ги раждам едни змии и гущери. И на сцена излизах с едни тънки излъщени. Абе рапърта трънкам, за мене просто няма рамка. Всичките по домова книга ги хуках на мамка. Рап кариерата ми, както сещаш се, отлично придоби изражение леко апокалиптично. И слава богу, че баща ми не го тресна инфаркта от моите поетични напани. Изящникът едра шарка, защото колегите му изнета ги намираха и му ги цитираха, и ми се присмиваха, и го депресираха, и от смях умираха. Но гаврите странно защо пък мен ме мотивираха. Противно на всички прогнози извадих късмет и ме приеха да следвам в елитен университет. И някак обстановката в къщи се поуспокои. Как ме изпрана наука е трудно да се обясни, но хеймана, вече съм една софийска хаймана. Горе-долу съм съкала си на 21. Мъча се да ви се впиша в полезрението. Винаги готов да ви вгорчавам настроението. При нужда, евентуално. Ай, няма да хукам в тая песен още. Ще запазим за после. Специално 2 минути за всички. $20 ме дължиш.